Този мармалад е точно по мой вкус, с една много лека, приятна кисела нотка накрая. И понеже е много лесен за приготвяне, реших да ви го споделя. Обелените и почистени от семки ябълки се нарязват на парченца, заливат се с вода и се варят до готовност. В купа смесвам захарта и ябълковия пектин и хубаво ги разбърквам. По този начин пектина лесно се усвоява от ябълковото пюре и не остава на бучки. Сварените ябълки пасирам, докато се получи гладко пюре. Готовото пюре изсипвам в голяма, висока тава, добавям захарта и пектина и хубаво разбърквам. Пека във фурната, като първоначално включвам фурната на 220 градуса, на горен и долен реотан, а когато сместа заври, намалям на 170 градуса и оставям да се пече само на долен реотан. Разбърквам често, за да не загори. Готово е, когато при загребване с лъжицата започне да пада от нея на парцали. Изсипвам в подходящ съд, заслан с хартия за печене и го оставям да стегне, а когато стегне, го режа на парчета, увивам с хартия за печене и го съхранявам в хладилника.